Марка, лира, франк, крона, шилинг, песо, драхма. Някои от тези парични единици може да ги чуваш за първи път, да ти кажа. Те са супер, ако събираш красиви монети и банкноти. Обаче аз си представи, че си менеджер на някоя успешна компания и трябва за има няма седмица да идеш на семинар в Дъблин, конференция в Мадрид, обучение в Милано и после да приключиш сделка в Мюнхен. Ако нямаше единна валута на всяко летище, трябваше да търсиш ченч бюро или банка, за да обменяш от една валута в друга. И се започва. Курсът тук е по-добър отколкото там, тук има комисионна, там няма, къде е най-изгодно, всеки път, всеки божи път. И времето си губиш и парите, че и нервите. А можеш просто да бръкнеш в джоба и да платиш в евро. Евро е единната валута в Европейския съюз. И историята, която току-що ти разказах, показва само едно от предимствата на валутата. Ще си кажеш сега, добре де, ама що ме толкова яко да си имаме една и съща валута, защо чувам, че има хора, които са против еврото? Ами като повечето неща около нас, и тук положението не е само бяло или само черно. Част от аргументите на тези противници на еврото са си основателни. Може да чуеш, например, хората да питат какво е една държава без собствена валута, че това държава ли е въобще? Все едно да си представиш България без лева. Или пък, ами как точно ще контролираме икономическите и социалните процеси в страната си, ако нямаме контрол даже над валутата си? Ако не печата пари една държава, как ще контролира важните процеси в икономиката? Ами не може да ги контролира, разбира се. Добре, приемаме, че държавата има пълна валутна независимост. Обяснявам, печата пари, контролира лихвени проценти, взима колкото дълг си иска. Уж всичко в икономическия живот на тази страна би трябвало да е наред, обаче не е. Тези правомощия на държавата, които ги изброих, не гарантират, че икономиката се управлява ефективно. Пример, зимата на 1996-1997 година у нас в България. Може и да не я помниш, но аз добре си я спомням. И ще ти разкажа, тогава левът се разменяше за долар по курс 1:5000. За 5000 лева можеш да си купиш 1 долар. Заплатите изведнъж станаха по 3 долара. Взимаш заплатата си и докато стигнеш до магазина, тя вече не стига за 2 хляба и 2 кисели млека. Това беше много тежък период. И голяма работа, че можеш да печаташ пари. Нещата тогава излязоха извън контрол. Друг пример. Да речем, че страната нещо не може да управлява добре държавните средства и вземе, че започне да трупа дългове, като Гърция, например, от преди 10 години. Упс, ами сега? Да, ако имаш собствена валута, можеш да я обесцениш и по този начин да намалиш дълга си. И ето, дългът се запазва като сума, но реалната му стойност е драстично намалена, защото и паричната единица е обесценена. Друг вариант на действия, когато валутата си е твоя, можеш да направиш продуктите и услугите си по-евтини и така да продаваш повече. За всичко това обаче има една уловка. Ако икономиката ти така или иначе не работи, от тези мерки няма особена полза. Не така стоят нещата, ако си част от голям валутен блок като еврозоната. Тогава никой няма да позволи икономиката ти просто да се срине и така да повлечеш другите след себе си. Помощ ще дойде. Да, сигурно известно време няма да те харесват, защото си предал четата, но ще ти помогнат да се измъкнеш от дупката. Е, и от теб си иска нещо. Да събираш редовно данъците в пълния им размер и да намалиш излишните държавни разходи. Иначе изпадаме в такава една ситуация. Имаме някой, който харчи повече, отколкото може да си позволи. И кажи ми, семейството му ли, приятелите му ли, кой ще е доволен от това? Никой. Ще му ограничат издръжката и заемите, ще му държат сметка за разходите и ще го накарат да работи, само и само да не затъне още повече. Ето това е единната валута. Инструмент за търговия, за инвестиции и за помощ между отделните държави. И още нещо. Европейския съюз е най-големият търговски блок в света и най-значимият единен пазар на планетата. Ползите от това да сключиш сделки с вътрешни и международни партньори в една валута са много, ама много големи. Няма такива, аз ти продавам във франкове, ти искаш да купиш в драхми или че се оправя с курсовете на валутите. Сигурността и стабилността на единната валута е гарантирана. Гаранциите идват от много по-голямата икономика, от спестяванията на стотици милиони хора, от строгите правила и не на последно място, от Централната банка, която следи за спазването им. Не казвам, че проблемите около еврото липсват. Напротив, и страните го знаят. Вземи, например, факта, че той има една и съща стойност във всички страни. Хубаво, от страна до страна стандартът на живот е доста различен. С 100 евро можеш да си купиш различни неща в различните страни от еврозоната. Различните страни имат и различни данъчни системи. И да, това е супер важно.
От това какви данъци плащаш зависи сумата, с която разполагаш за харчене в края на месеца. От тук размерът на данъците определя всъщност твоята роля в икономиката на страната. Това са си напълно реални проблеми. За да се справи с тях, Европейския съюз се опитва да изравни стандарта на живот в отделните държави членки, преди да се приеме единната валута. Затова съществуват предприсъединителни и структурни фондове. Да, звучи трудно, но идеята им е да заприличаме повече един на друг по доходите си, по разходите си и по икономическата си активност, за да няма много изостанали и много бедни. Тези цели обаче са много трудни за постигане, когато имаш цели 27 централни банки с 27 валути и валутни политики. Много по-постижими с една валута. Една единна валута. Ето защо дори само като цел еврото е инструмент за развитие. Ако се поровиш в историята, ще видиш примери за различни народи, държави и икономики, които използват една и съща валута, за да улеснят търговията и развитието. Макар и понякога собствената валута да играе положителна роля в развитието на една национална държава, понякога може да я задържи. В света днес, свят на глобална търговия, индустрия и услуги, еврото е един от големите плюсове на Европейския съюз. Гледай само колко предимства ти изброих.